ние сме разделили процеса по въвеждане на изискванията на GDPR в три основни етапа. Считаме, че това е най-лесният и ефективен начин. На първо място извършваме анализ на дейността на всяка една компания и на вида и обема на данните, които тя събира. На тази база взимаме решение дали трябва да се назначи служител по защита на данните, да се извършва анализ на риска, да се направи преструктуриране на базите данни или да се криптират някои процеси. В края на анализа даваме препоръките си на съответната компания за мерките, които трябва да бъдат взети. Третият етап е свързан с последващия мониторинг и поддържане на нивата на защита, които са гарантирани през първите два етапа. Това е дейност, която по принцип е присъща на служителите за защита на личните данни. Извършвайки тази дейност, ние можем да заместим служителя и да ви спестим неговото назначаване.